На новия живот, не е ли точно това? Да срещнем една клетка, която носи една информация с друга клетка, която носи съвършено различна информация и там някъде... Без вода, без нищо допълнително. Идеята на тази пътка мога да даже през това време е да помогне много на имунната система. Не, не. Моля? Вътре има алкохол? Не. Съжалявам. Ни тихичко си мисли, летя ли ти лети, ни тихичко говори. За теб, за мен, за нас, сред цветята къща малка стои, а в нея той ръката й държи и не спира да я гледа, не спира да говори, а тя се усмихва на очите му добри. Двамата изкушени шепнат се сега, ша-ля-ля-ля-ля, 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 ша-ля-ля-ля-ля. Oh,